Здравейте! Казвам се Милена Добрева от интериорно студио Она Дизайн. Днес се намирам в този различен дом и в поредица от 2 видеа ще ви разкажа какво и как направихме. Съдбата ни събра с нашата клиентка и аз искам да й благодаря за доверието. Ще я нарека Ирена. Само не бежево, каза тя. Беше готова да експериментира с цветове и нови решения. Това наистина ни вдъхнови и запретнахме ръкави. Основните изисквания при изграждането на нашия интериор бяха 4. Да създадем къща с неподправен стил. Да бъде, разбира се, много уютна, да не използваме бежево и да заложим бяла тухла. Интериорът на този дом е резултат от комбинацията на нещо рустикално и автентично с нещо модерно и изчистено. Например, в хола имаме рустикална маса с релефа на белите тухли и модерен шкаф с елегантно решение за камината. Таблени вратички с модерна фрезовка в горния ред. Същите вратички с стъкло. Шедьовърът на нашия интериор са големите портални врати в бяло и черно. Типичен френски стил, изглеждат автентично, сякаш са тук десетки години. Но поради голямата си височина и финни детайли придават стил и усещане за лукс на помещенията. Поговорим за това какво е уют. Един от подхватите, които използваме, е комбинирането на текстури и наслагването на цветове. За кулинарите от вас мога да го определя на гурме чиния. Гледали ли сте филмчето Рататуй, в което мишленцето опитва сиренцето и ягодката по-отделно? И сравнението им, когато ги комбинира. Има експлозия от емоции и съвсем ново изживяване. Вдъхновени от бялата тухла, търсихме релеф в текстила на завесите и килима, но ги съчетахме с гладките повърхности на мебелите и добавихме модерен акцент от фрезовка. Цветовата палитра на къщата залага на бяло, сиво и дърво, а всяка стая акцентирахме със собствен цвят. За дневната зона избрахме успокояващо зелено с пръски жълто. За спалнята нежна лила. Гостна в жълто. Детска стая в синьо, вдъхновена от звездното небе и космоса, любима тема на един тинейджър. И последният етаж, който е продължение на дневната зона и отново главният герой е зеленият цвят. Любимата ни бяла тухла използваме в стълбището и всички общи части. Тя придава специфичен облик на дома. Благодаря ви за вниманието! Не забравяйте да ни последвате и да гледате и втората част на видеото.